Текста, който ще прочетем е молитвата на Ана. На някои места се казва и песента на Ана. Като погледнем текста, може и молитва да е, може и песен да е. Това върху което искам да обърнете внимание дали това е Ана, която е от първа глава. Вижте каква промяна идва в Ана, която е в втора глава. Първа книга на царете, глава втора, стих първи. Тогава Анна се помоли. Развесели се сърцето ми в Господа. Въздигна се рогът ми чрез Господа. Разшириха се устата ми срещу неприятелите ми, защото се развеселих в спасението ти. Няма друг свят, какъвто е Господ, защото няма друг освен теб, нито канара, като нашия Бог. Не продължавайте да говорите горделиво, да не излезе високомерие от устата ви, защото Господ е Бог на знание и от Него се притеглят делата. Лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха с сила. Ситите се пазариха да получат хляб, а гладните престанаха да гладуват. Дори неплодната роди селям, а многодетната изнемощя. Господ умъртвява и съживява, сваля фада и извежда. Господ осиромашава човека и той го обогатява. Смирява човека и го въздига въздига бедния от пръста и възвисява сиромаха от бонището, за да ги постави да седнат между князете и да наследят славен престол, защото стълбовете на земята са на Господа, който и постави на тях вселената. Ще пази стъпките на светиите си, а нечестивите ще погинат в тъмнината, понеже със сила няма да надделее човек. Противниците на Господа ще бъдат сломени, ще гръмне от небето против тях Господ, ще съди краищата на земята и ще даде сила на Царя Си, ще въздигне рога на помазаника Си. Можем да седнем, мили братя и стри, да бъде благословено Божието Слово. Предполагам, успяхте да забележите разликата. Първа глава е описана с Анна, пълна с затруднения, с кръп, с гняв, с неядене, с неискане да се покланя на Господа. А втора глава виждаме страхотни думи. Първата дума е радост. Развесели се сърцето ми в Господа. Интересно е начина по който Господ действа в живота на нея и на всеки един от нас. Обикновено това, което си мислим, е, че живота ни с Бога е една такава бродерия, която е Перфектно подредена и всичко е така, както трябва да бъде. И очакваме това нещо да стане от Бог. Обаче, нека си признаем, много често това, което се случва, е, виждаме само задната част. От кой зависи, коя е формата и как да бъде? Само от него. Той е този, който е, не знам, бродер или как се казва човека, който прави бродерията. Той знае каква трябва да е формата. Ние много често виждаме хаоса, който е отзад. И това е реалност в нашия живот постоянно. И Яна в тази молитва научава нещо, което ние го знаем като стих от Библията. Всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога и са призовани според Неговото намерение. Тя го няма, този стих в нейната Библия до този момент. Най-вероятно имало петокнижието. Само толкова. Ние имаме стиха, обаче тя живее този стих в своя си живот. Интересно е, какво вижда Анна? Оказва се накрая, че съперничеството между Анна и Фенина, дразгите, които са имали, атаките, които имала, бездетието, през което е минало, факта, че Бог е заключил отробата й, е тая суматоха в живота й, Всъщност се оказва, че Господ използва това да подреди живота й в, в правилния ред. Да бъде вярна на Бог. Да се преклони и да започне да се моли искрено на Господа. В първа глава, дори в момента, когато тя се помоли, текста казва, че беше скръпна молитва. Тежка молитва. Може би раздразнена молитва. А сега четеме, има огромна промяна в Ана. Ще кажеш, че изведнъж тази суматоха, през която е била глава първа, започва да се нарежда в нейната глава. И това го виждаме от молитвата, и тя има невероятно, дълбоко разбиране за Господа. Между другото, на края на тая молитва, последната дума, е помазаника си. Това е еврейската дума за Месия, за Христос. Та първият човек, който споменава за Христос с думата Месия в Стария завет, всъщност е Ана. Помните ли тя беше и първият човек, който използваше едно от Божиите имена Господ на силите или Господ на множествата, Господ Саваот. Та тази малка женичка колкото и нищожна да е по-човешки в културата, в която изживява и това, Господ я използва много бисери да можем да научим от нея. Сега, като навлезем в нейната молитва или, или песен, ще видим огромни неща, които Господ я открил в нейния живот. Оказва се, че нейната молитва не е само за нейната ситуация, ами и е за тебе и мене. Ако тази история се е развила преди 3000 години, тя е валидна за Тебе и за Мене. Кое се промени в Ана? От първа до втора глава. Тя възстанови връзката си с Господа. Това беше основната промяна. Единственото нещо, което се промени, беше, че тя доби желание да се моли. Нали? Яденето беше символ на това, че тя участваше в целия процес на поклонение към Господа, който завършваше с яденето и нещо се промени в нея. Чуйте какво казва Словото. А, има един прекрасен стих, който го няма в момента, не съм го написал. Интимното благоволение на Господа е с онези, които се боят от Него, на тях той ще изяви или покаже завета си. И ще видим тук в тия молитви, че Ана има страхотно дълбоко познание относно Божиите дела. Молитвата й може да разделим на три части. От първи до втори стих е Нената опитност с Бога, между първа и втора глава, какво става в нейното сърце. Минали са три години. Знаем, че Самуил го отбива и го оставя в храма. Така свършва глава първа. Трети стихи е като мост, който отива към следващите, които са от 4 до 8, които описват начина по който Бог действа и тогава, и сега в света. И като го прочетеме, ще видим, че много общи неща има. И последните няколко стиха от 9 и 10 всъщност ще ни кажат, че какво Бог те първа има да прави. Затова и е последната фраза, която е помазаника си, говори за Спасителя, за Христос. Не знам дали тя го е осъзнавала, когато го е говорила това, но ние от гледна точка на Христос можем да видим наистина този цар и този помазаник. Та нека да обърнем внимание на молитвата на Ана. От първи до втори стих ще прочетеме. Тогава Ана се помоли. Развесели се сърцето ми в Господа, въздигна се рогът ми чрез Господа, разшириха се устата ми срещу неприятелите ми, защото се развеселих в спасението ти. Няма друг свят, какъвто е Господ, защото няма друг освен теб, нито канара, като нашия Бог. Това, на което е интересно да обърнем внимание, обърнете внимание колко пъти се споменава ми, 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 ми. Нещо иска да, да каже, че е станала голяма и силна промяна в нейния живот. И коя е тази промяна, която е станала? Първото казва, развесели се сърцето ми в Господа. Така, много пъти сме го споменавали, но тук е важно да обърнем внимание. Когато Библията говори за сърцето, тя няма предвид емоции. Той е цялото ти естество. Волята ти, ума ти, чувствата ти, абсолютно всичко събрано. Ана не е просто много весела, екзалтирана. Някой път ние като се зарадваме и хубави неща правим. Но тук тази жена много добре знае какво говори. Цялото ми естество, казва тя, се весели в Господа. Искам да обърнете внимание. Тя току-що е оставила детето си което отглеждала три години, кърмила го е, гушкала си го е, играела си с него, деца вика, го си е с него и така го оставя в храма, че повече не може да си го вземе. Не е била много весела ситуация, освен ако радостта и не е била това, че повече няма да се грижи за това бебе, но аз не вярвам, че, че тя е била такава. Нената радост която тя описва, независи от обстоятелствата. Защото всъщност ситуацията е доста тъжна. Тя оставя детето си и повече няма да бъде при нея. Може като ходи в храма да го вижда, но, но толкова. Той повече няма да бъде Самуил, който си играе около нея. Ние имаме стих в Библията. Който ни напомня точно това, да се радваме всякога. Помните ли какво казва апостол Павел, Филипяни 4? Радвайте се всякога в Господа и да не би да се объркаш. Пак казвам, радвайте се. Вашата кротост да е позната на всички. Защо? Защото Господ е близо. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божия мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Та, това, през което минава Ана, е заповед за нас. Радвайте се всякога, пак казвам. Радвайте се. Не когато ти е весело, не когато ти е хубаво. Очевидно е, че радостта в християнския живот не зависи от обстоятелствата. Радостта в живота на Ана не зависеше от обстоятелствата. Тя беше друга радост и тя казва: Цялото ми естество се възрадва в Господа. И вижте второто нещо, което казва: Въздигна се рогът ми чрез Господа. Ако сте чели Стария Завет, сте обърнали внимание, че думата Рог е винаги свързана с, а, с сила. Той е Рогът на моето спасение. Той е силата на моето спасение. И обикновено животните, които имат Рога, това е най-силната им часта. Може да сванем метафората. А, спомняте ли си само няколко стиха преди тия, които четеме? Ана беше абсолютно безсилна. Беше отчаяна, беше притеснена, обаче тя казва, въздигна се силата ми. Отново ми дойде жаждата, жърта да бъда с Господа. Вече не е огорчена, вече не е безсилна, вече е радостна и има сила. Иска да ви попитам, кой е виновен за тия неща в нейния живот, да й дойде радостта и да й дойде силата. Само Бог. Тя си го казва така, развесели се сърцето ми, къде? В Господа. Не е в Самуил. Много интересно. Не е в благословението, което Бог ми е дал. А в този, който дава благословението. Ние много често а, изпадаме в тази крайност. Бог ни дава благословение. Толкова срадваме на това благословение, че забравяме да благодарим на този, който ни е дал благословението. Между другото, греховете на езичниците, описани в Римляни първа глава, е бил точно такъв, като познаха Бога не го прославиха като Бог, а се извратиха в несмисленото си мъдруване и се поклониха на творението, а не на твореца. Ние християните изпадаме в същата заблуда някой път, покланяме се на подаръка, а не на този, който е дал подаръка. Някой казва, аз не се кланям на, на подаръка. Някой път се кланяш. Молиш се примерно, молиш се за работа и накрая работа става причината да не идваш на църква. И да, да си гневен, или нещо да се получи. Молиш се да имаш деца, Господ ти дава деца, и изведнъж децата стават причината да ни идваш на църквата. Един вид малко си поклонение, сменил си поклонението към, към подаръка, а не този, който е дал подаръка. Та виждаме Ана блести. Радостна, изпълнена с сила, изпълнена с радост. Казва цялото ми естество блика от радост. Имам вече сила в Господа. Защо? Въздигна се рогът на спасението ми. Продължавам нататъка. Разшириха се устата ми срещу неприятелите ми. Тук въпросът е кой е той неприятел, за който тя говори. Ме едно от нещата може да е Фенина, втората съпруга, ако си спомняте на, на Елкана. Обаче надали Ана в тая радост, усещайки Божията милост, Божията благодат, ще ходи да натрива на носа на Фенина, че Господ я е благословил. Откъде разбираме това? Вижте как продължава стиха. Защото се развеселих в спасението си. Господ ме избави от всичките ми неприятели. Господ беше с мене. Господ не ме остави. Спомняте ли си апостол Павел едни от последните думи, които написва във второ Тимотей са точно такива. При първата ми защита никой не дойде. Останах сам. Но Господ не ме забрави. Господ не ме остави. Господ беше с мене. Та каквито и да са враговете в живота на Ана. Тя казва, Господ ме спаси. Господ ме спаси, Господ ми даде сила в моя си живот. Може би някои от вас, ако сте от тези, които са, как да кажа, по-скептичните, сигурно си казвате, е чак пък такава радост. Едно дете и се даде. На хората им се раждат бебета постоянно и по две, и по трима, и това, че какво стана с нея, че има такава огромна радост. Мили брати и сестри, тази жена. Осъзна, че всичко, което има, е дар от Бога. Ние ги знаем, тия неща, но когато ги осъзнаем, единствената реакция, която може да дойде в нас, е песен. Тя осъзна, че радостта и Господ я дава. Спасението й е от Господа. Силата й е от Господа. Детето й беше от Господа. Абсолютно всичко, което е в нейния живот тя осъзна, че е от Господа. Спасението й също е от Господа. Искам да ви кажа, мили братя и стрича, в Библията има над 185 песни. Ние ги знаем, част от тях са псалмите, ама те са 150. Има още 35, които са разпръснати на различни други места в Библията. В Стария Завет има много спомнете ли си, когато израелтяните прекосиха Червеното море и след тях водата заля египтяните. Какво беше първото нещо, което Моисей направи? Запя на Господа. И след това, като запя, изведнъж сестра му Мириам хвана едно дайре или едно тъпанче или една тамбура. Не се знае точно кой е превода, но хвана някакъв музикален инструмент и текста казваше, че тя пееше ответно. Значи той казваше едно, тя пееше друго. Представете ли си колко бързо тая песен е била композирана? Нещо вътре в тия хора е било осъзнато, че Господ няма да ни остави, че Господ е на наша страна. Много има такива песни. Има песен на Моисей и Исус Навин, след като Господ дава закона, т.е. Господ дава закона чрез Моисей. След това Моисей и Исус Навин съчиняват песен, и окоръжават израелтяните да научат и постоянно да я пеят, защото това ще им напомня за Божието дело. Това е второзаконие 31 и 32 глава. Ами Девора и Варак, когато те побеждават, отново пеят песен, отново имат сърце, което прославя Господа. Ами Давид... Ами Давид колко псалми е написал, след малко ще стигнем 18 глава на Първо царе, там ще видим песни, които той пише за Господа и в откровение. Всички, които са в Божието присъствие, пеят на агнеца. Та въпросът, който може би си задаваме и е, какво толкова е станало, че Ана пък и пее, и такива думи използва, а ми за Ана много е станало. Радостта й Господ я е върнал. Мира й Господ ти го е върнал. Силата й Господ я е дал. Спасението Господ е дал. Избавил я е от нейните врагове. Нищо не може да я спре. Единствената реакция, която може да има, е да пее. Когато прочетеме Библията, се обръщаме внимание на моментите, когато хората пеят на Господа и е така спонтанно, както се казва, или може би са били научени песни, но са ги, са ги пяли, ще кажем, бре, че те много са пяли. Много са пяли. Ние някой път най-срам да си отворим устата по време на хваление. Да прославим Господа. Ще кажеш, че радостта ни не е от Него, благословенията ни не са от Него, мирът ни не е от Него, спасението ни не е от Него, силата ни не е от Него, че за какво да Му пея? Пееш от радост. Защото мили братя и сестри, тук ние говорим за живия Бог. Той, който е създал небето и земята, който показва огромна обич и милост към Тебе и към Мене. Та до тук какво разбираме? Анна казва: Аз имам невероятна опитност с Господа. Той ми е силата, Той ми е радостта, Той ми е спасението, Той ми е отехата. Той е защитата ми срещу неприятелите. И вижте, тя прави едно обобщение. Няма друг. Няма друг като Него. Той е свят, Той е различен. Нищо не може да оподобиш на Него, какъвто е Господ, защото няма друг, освен теб, нито канара, като нашия Бог. Едно и също нещо, тя го казва три пъти по три различни начина. Няма друг свят, какъвто е Господ. Няма друг, освен тебе и няма канара като нашия Бог. Тоест тя казва, бе, няма, бе, всичко съм опитала, което да ми носи радост. И Ялкана, помните ли той кой е каза? Ма, какво се притесняваш, че нямаш деца? Имаш мен, аз съм колкото 10 деца. Тя сигурно си казва, бе, може в него да нямам радост, но в, в Господа имам. И сега е 400 глава. Е една глава, която се занимава точно възоснова на този стих. Искам няколко стихове да прочетеме от нея. Господ казва така и така. На кого ще уподобите Бога? Или какво подобие ще сравните с Него? Та той е създал всичко. Идуват ли? Художника го излял, затаря го е обковал с злато и лее за него сребърни веришки, който пък е беден или твърде сиромах, за да принесе принос, избира негниещо дърво, т.е. няма да е злато и сребро, ами е някакво дърво и търси за него изкусен художник, за да го направи непоклатим комир. Това е бе реалността тогава. Всеки си имал някакъв идол в къщи, ако си богат, от злато и сребро, ако си беден, от дърво. Обаче, обранете внимание, едно от нещата, върху които много са внимавали, е той да може да стои. Представете ли си го сложите на масата, идола, да отворите да стане течение, идола да падне от течението. Нали? Символиката е малко, няма нужда от него. Ени по-нататъка ще видим, че има точно такъв а, идол, казва се Дагон, който беше тръгнал, нали? те си мислеха, че Дагон беше победил Бог и накрая Господ го уряза целия. Текста продължава, не знаете ли, не сте ли чули, не ви ли е било известно от начало, от основаването на земята, не сте ли разбрали? Онзи, който седи над кръга на земята, пред когото жителите са като скакалци, който простира небето като завеса и го разпъва като шатър за живеене, който докарва първенците до нищо и прави като суета земните съди, те едва са били посадени, едва са били посети, едва се е вкоренил в земята стволът им, и той подухва върху тях и те изсъхват. И вихрушката ги помита като плява и така Бог пита, на кого ще ме уподобите, за да му бъда равен, казва святият. Това е много важно да го осъзнаем, особено в контекста на света, в който живеем днес, а може би и тогава е било то Божието слово никога не е напразно. Бог не се впечатлява от никой. Бог не, респект, не се респектира от никой. От никой президент? От никой император? От никой главатар, от никой, от никой най-големите мускули да имаш. Между другото, ключовия стих в този пасаж, следващия път, като се събереме, е края на стих 9 и казва, Понеже със сила няма да наделее човек. Много силен стих. Бог обещава, няма да е насилния. Ще бъде на този, който аз избера. Няма със сила да наделее човек. Осъзнаваме ли вече кой е Богът, на който Ана се моли? И защо Ана е пълна с радост? Защо Ана има победа, има сила, има мир, има избавление? Няма друг като Него. Представете ли си, мили братя и сестри, когато Ана погълна гордостта си, скръпта си и тези неща и отиде и ги изля пред Господа? Спомните си промяната. Аз съм слугиня, слугиня, слугиня. Господ ти даде невероятно откровение за своята си същност за нея. Няма като него, няма като него, няма като него. Канара като него няма. Той е най-великия, той е най-силния, той е най-благодатния. Е тази жена сигурно молитвата е била песен. Колко е велик Бог. Знаете ли, някой път ние забравяме поради обстоятелствата в живота ни, колко всъщност е велик Бог. Че Той постоянно се грижи за нас. Не ни оставя никога. Айнштайн вярвал в Бог, но неговия Бог не е бил личностен Бог. Той вярвал, че има Бог, който е създал всичко, завъртял е планетите, как трябва да се въртят, хвърлил е физичните закони и е изчезнал. И когато отваря Библията и казва, Господ е пастир мой, той има проблем с това. Как може толкова велик Бог, който е създал тези огромни съзвездия и галактики, да ме познава по име? Той си го признава, това е бил един от големите му проблеми. Мили братко и сестро, е ти осъзнаваш ли, че Той е великия, невероятния, превъзходния? Е радостта на живота ти? Е силата на живота ти? е спасението на живота ти. Радвай се и благодари на Господа за тази благодат. Ана казва, моето сърце се подновява всеки ден. И следващия стих, който следва, трети, е този мост и ние ще се спреме след него. Не продължавайте да говорите горделиво, да не излезе високомерие от устата ви. Защото Господ е Бог на знание и от Него се претеглят делата. Много интересна фраза. Господ е Бог на знание и от Него се претеглят делата. Но преди това ни казва, спри да говориш горделиво. И сега, ако се върнем обратно в 40-та глава, окоражавам ви да си я прочетете като сте вкъщи, чуйте какво казва там. Кой е упътил Духа Господен? Или като съветник Негов, кой го е научил? С кого се е съветвал той и кой го е вразумил и го е научил на пътя на правосъдието му и му е предал знание и му е показал пътя на разум отговор, разбира се, никой. Има ли друг вечен като Бог? Има ли друг, който създава? Безгрешен? Ние не знаем какво е безгрешност. Ние не сме виждали такова нещо. Ние вечно нещо не сме виждали. Всичко, което е около нас, е направено. Невероятен е Бог. И е толкова невероятен, вижте апостол Павел Римлин 2 глава казва, че Бог чрез Исус Христос ще съди тайните на човеците. Ако нещо си мислиш, че криеш, Бог го знае. Днеска, седящи тук, той знае абсолютно всичко за моето сърце и за твоето сърце. Всяка тайна скришна мисъл, която може да имаш, всеки грях, който прикриваш или се бориш, Бог го знае. И накрая, самият текст казва, че Господ е Бог на знание и от Него се претеглят делата. Нека да обърнем внимание на тия две фрази. От него се претеглят делата. Какво, какво означава това? Спомняте ли се една история? Тая картина може да ви я припомни. Има една ръка, която пише на стената. Спомняте ли си от книгата Данел? Царя се казва Валтасар. Вавилон е обсъден. И царя иска да събере хората и да ги увери, че той много добре знае за какво говори че е силен, че е мощен и прави едно огромно огощение. Хиляди хора, а отвънка войниците се бият и защитават от армията. И начина по който той показва, че е толкова силен е като започва да изважда всички прибори, които е превзел от другите народи и изважда приборите, които са били използвани в Божия храм за поклонение на Господа и започват да пият вино от него и с тия чаши започват да прославят боговете на, на техния си народ. Бог Вао или там, които са били а, другите. И изведнъж историята ни казва, че се появява една ръка от нищото и започва да пише на стената и царя, който е пияни, всички, които са пияни, текста ни казва, че много се смущават. Обърнете внимание, този цар който в момента трябва да покаже непоклатима сила, непоклатима увереност за своята армия, трябва да покаже много силен характер, когато това нещо се получава, какво става с него. Изгледът на лицето на царя се измени и мислите му го смущаваха. Така че, обърнете внимание какво е описание. Ставите на кръста му се разхлабиха и колената му се удряха едно в друго. Майко мила, какво ли ще е това? В момент, когато той трябва да е най-силен и да си покаже и физиката, и да си покаже и, и, и ума, че той е непоклатим и това изведнъж той, той става като, като едно куко. Трепери, притеснява, следващия стих дори казва, той се развика да извика всички вражалци и такива, които могат да му кажат какво става. Тогава му казват, че никой не може да каже какво означава, освен един човек, който е в пенсия. И те го викат. Данил. И царя му казва, Даниле, разбрах, че ти си най-мъдрия, Божията мъдрост е върху тебе, Боговете той използва фразата. И му казват, ти може да ми разтълкуваш това, ще дам половината царство. Данил, като вижда какво пише там, си казва, задръж си царството. То тая вечер няма да го има вече. Това го разбираме от края на, на главата. Данаил му разказва една невероятна история относно неговия дядо. Може да е бил и прадядо. Как той е бил много горд, как се е възпротивил срещу Господа, въпреки, че Господ му е дал и сила, и владичество, и мощ, и такива работи. И в дания момент царя възнегодува срещу Бог, говорим за новоходоносор, и Бог го поразява с лудост. Спомняте ли си? Ма направо се побърква. Седем години. Господ го унижава на максимум, до степен, че след като този човек се възстановява, най-вероятно става вярващ. Начина по който е описана главата и неговата опитност с Бога, сигурно ще видим на Вуходоносор на небето. И Данаил му казва Валтасаре. Знайки всичко това за дядо си, това основен проблем е не си смирил сърцето си. Можеш да му каже хиляда работи, че е езичник, че са поклани на други богове, че върши неморални работи, че е ден и чиста храна. Всички работи, които ние сега казваме на обществото около нас. А вие правите така, вие правите така и режеме такова, ми правим проблеми. Обаче забравяме да кажем на хората основата на всичко това. Не сте се смирили. Миналото поколение е знаело за Божията власт. Господ е сривал някои от тя поколения, други ги е издигал. По-нататък, другия път, като се видим, ще видим, че Господ си играе с хората, както той се прецени, защото никой чрез сила няма да се избави. Основният проблем е смирението. Не си се смирил в сърцето си и обяснява. Вместо да се смириш, знаеки какво стана с дядо ти, който беше най-великия, ти си се надигнал против небесния Господ, който ние разбираме смачка дядо ти за 7 години и донесоха пред тебе съдовете на дома му, с които пиехте вино, ти и големците ти, жените и наложниците ти, и ти славослови сребърните, златните, медните, железните, дървените, каменните богове, които не виждат, не чуват, нито разбират, а Бога, вижте как е описан, в чиято ръка е дишането ти и в чиято власт са всички твои пътища, не си го възвеличал. Това означава да се смириш да, да смириш сърцето си. Да издигнеш Господа в своя живот. Мили братко и сестро, възможно ли е този текст днес да е за тебе и за мене? Место Валтасаре да е твоето и моето име. Не си си смирил сърцето мислиш се за голяма работа. И ти сам си избираш на какво да се кланяш, колко пъти да се кланяш, къде да ходиш, как да ходиш и всякакви такива неща. И без да искаш, или може би нарочно, в акт на бунт, ти се противиш на Господа, като казваш, моята воля да бъде, а не е твоята. Искам да е по моята, аз да съм си капитан. Аз да си живея както искам. А Бога, в чиято ръка е дишането ти и в чиято власт са всички твои пътища, не го възвеличаваш в живота си. Възможно ли е този стих да е верен за тебе и за мен, мили братко и сестро? Защото все стихове, които чува а, Данаил, т.е. това, което Ана казва, значи първото беше. От него се притеглят делата, той му казва ти правиш всички тия работи, обаче забрави Бог. Второто нещо, което ни казва, Ана е, Господ е Бог на знание. Бог никога не действа импулсивно. Бог никога не действа половинчато и после да си каже, о, аз не знаех каква е цялата работа, извинявай, не трябваше да чудран два шамара, може би един беше достатъчен. Бог е Бог на знание. И това го разбираме отново в същата история. Когато Даниел му казва не си възвеличал Господа, а, а знака написаното означава това претеглен си, премерен си и си намерен за недостатъчен. Мили братко и сестро, тези стихове напомнят ли ви на историята с Юил? Преди три седмици я говорихме за великия и страшен ден Господен. Иоил е казва, в онзи ден кой ще му устои? В тази история Валтасар е събрал всичката си мощ. Той трябва да впечатли хората да бъдат негови съюзници. Характера го е правил колкото може да бъде по-здрав, силен, мъжествен, военен, каквото и да се замислям. И точно в момента на най-голямата му слава, когато се представя най-превъзходен, Господ му издухва свеща. Защото предпоследният стих на тая глава казва в същата нощ Валтасар беше убит. Защо не е оставен този текст? Защо имаме историята и с сана? Историята с сана ни казва точно това, че Господ е Бог на знание и от Него се притеглят делата. Мили братко и сестро, всяко нещо, което ти правиш, Господ го вижда. Той е Богът на знанието. Няма нищо, което да можеш да укриеш. Ако себе си се залъгваш, ако залъгваш другите около тебе и си живееш с това, не дей да имаш мир, Час по-скоро прекъсни и изповядай това нещо пред Господа, защото ти не си изправен пред един Бог, който е мухлю. Той е Бог на знание. Той е Бог, който претегля делата. Премерен, претеглен, намерен за недостатъчен или за достатъчен. Ана ни го каза три пъти. Няма друг свят, какъвто е Господ. Няма друг, освен теб. Няма канара, като нашия Бог. Пред този Бог ние сме изправени, мили братко и сестро. Някой ще каже, ама то е много страшно. Не е страшно. Виж тя на молитвата е. Аз съм пълна с радост, защото съм с този Бог. Аз съм пълна с благодат, защото съм с този Бог. Той ми поднови силата. Той ми избави от враговете ми. Той ми даде спасение. През този толкова чуден, невероятен и силен и ужасяващ Бог, ти можеш да имаш мир, и радост и наслада в неговото присъствие, както Ана имаше. Въпросът с който завършваме е: възможно ли е на стената на твоя живот, да е дошла Божията ръка и да пише нещо? Възможно ли е начинът на живот да бъде такъв, който да нагробява Святия Дух? Като знаеш, че ролята на Святия Дух е да те води в истината и да те изобличава за грях? Възможно е да си казваш, да гей се се тай- Бог е милостив? Възможно е да оскърбяваш Святия Дух. Възможно ли е да допозориш да Божия син като носиш името му и се наричаш християнин? Но начинът ти на живот няма нищо общо с начина на живот, който той ни е завещал да живеем. Апостол Петър, ако си спомнете, каза, имайте същото поведение като Исус. Когато го обиждаха, когато го хулеха, с хула не отвръщаше. Когато го биеха, не заплашваше. А какво правише? Предаваше делото си на този, който може да съди справедливо. Апостол Павел казва, имайте същия ум, какъвто беше у Христос. Смирение, смирение, смирение заради Господа. Накрая Господ го издигна. Възможно ли е с твой и с моя живот ти първо да нагробяваш Святия Дух, второто е да позориш името, с което се наричаш на Божия Син. Възможно ли е да се подиграваш на Бог чрез мислите и чрез делата си. Знаете ли, един от най-тежките грехове, описани в Библията, е сребролюбието. Коренат на всяко зло. И Павел казва сребролюбието, което е идолопоклонство. Проблема при сребролюбието е, че в момента, в който ти лъмтиш, лъмтиш, лъмтиш за пари, ти буквално казваш на Бог, аз не съм доволен от начина, по който ти се грижиш за мене. Аз ще си го изработя. И свето около нас е направен за идолопоклонство и за сребролюбие. Колкото повече имаш, по-скъпи дрехи, по-хубави телефони, по-нови коли, по-по-по, и хората почват да ти пляскат. Никой не те пита за характера ти. Никой не те пита как израстваш. Никой не те пита за това, никой не го интересува. Но Богът, на който ти и аз се покланяме, ще видим скоро в тая книга. Е Бог, който не гледа на, лиц, на лице, а гледа на сърце. Вътре какво е. В тебе. Защо? Защото Той е Бог на знание. И Бог, който притегля делата. И последно въпрос. Унижаваш ли Бога, като злословиш Неговите деца? За които Той е умрял, за които Той дава всичко мило и драго за които се грижи. Възможно ли е да извършваш този грях? Възможно ли е ръката да е на твоята стена? И да си притеглен, да си примерен и какъв ще бъдеш намерен? Недостатъчен или достатъчен? Това е момент, в който, мили брати и сестри, възоснова на молитвата, която Ана има е, ние да някой път, може би, трябва да се стреснем и да осъзнаем кой е той Бог, на който ние се покланяме. Той не само е великият, той е страшния. Моисей казва, страшно нещо е човек да попадне в ръцете на живия Бог. Някой път сме го забравили това. Да, той е твоя баща. Той е моя баща. Библията казва, той ни нарича не вече слуги, а приятели, но обърнете внимание, Бог ни нарича приятели, не е обратното. Песните, които ни пеем, ние наричаме Бог приятел, но от него идва инициативата за това. Той се остава великия святия. Никой от нас, като се е срещне с кметицата или с президента, не отива да казва с извинение, Румка, как си? И господин президент. А ние говорим за Твореца, за Създателя, за Той, който е толкова силен, че се смирява, за да можем ти и аз да имаме благодат, мир и радост. И искам да ви кажа, дори тия думи в момента да звучат страховито във вашите уши, това е Богът, който Ана позна. И това е Богът, за който тя каза, възрадва се сърцето ми в Господа. Рогът ми се издигна в Господа. Спасението ми е от Него. Надеждата ми е от Него. От този страшния Бог, от този великия Бог, от този чудния Бог. Но той е огън, който пояжда. И с него шега не бива. Та нека наистина се зададем тия въпроси. Нагробяваме ли, нагрубява ли Святия Дух? Опозоряваме ли Божия Син? като се наричаме с Негово име, но не го живеем? Подиграваме ли се на Бог с делата и думите си? Има ли сребролюбие? Това е конкретното нещо. И последното е, унижаваме ли Бог, като злословим срещу Неговите деца, нашите братя и сестри. Нека това бъде една от основните молитвени нужди, мили братя и сестри. Защото най-доброто е човек да е в правилния взаимоотношения с Господа. По-хубаво нещо от това няма. Давид казва и да не се залъгва, че всичко му е наред. Псалом 32 го разглеждахме скоро. Та нека бъде време, в което да кажем на Господ ела, и следва и сърцето ми и виж дали има оскърбителен дух в мене, Господи. И ако има премахни го, промениме защото е по-хубаво да съм в твоите палати, отколкото да съм в палатите на, на грешните, на нечестивите. Ние, мили братя и сте, не искаме да сме от успелите, искаме да сме от блаженните. Блажен оня човек, чието грях е простен, чието беззаконие е изтрито. Божия е човек, който не се самозалъгва и който е в правилния взаимоотношения с Господа. Това нека да е първата молитва на нужда.